Сладка стърчаща глава. Ами, няма да проверявам за 100-тен път. Надявам се, че се виждам. Здравейте! Добре дошли отново в моето клипче. Това е моят канал, моята котка. Моля те затвори. Айде. Айде, не е голяма драма. Взехме тази идея. Сега си отида лампи. Та казвах, че всъщност идеята дойде спонтанно, защото гледахме едно друго клипче, в което тест по предмет, по който и двамата нямаме никакви, ама нулеви познания. И това е биологията. Аз лично последната година от биологията бягах от часовете, само да не ме изпитват. Буквално всички даже бягахме, защото никой нищо не разбираше. Даже знаеш какво? Следващото видео ще бъде с Мими. И ще правим тест за национално там външно оценяване за 7-ми клас по математика. Защото е добра по математика, ще не изкърти, ние сме зле и там. Започваме, това е тест по биология и здравно образование за 7-ми клас, Министерството на образованието и науката, външно оценяване по културно-образователна област, природни науки и екология. Ти как си там? 6 на 0. Аз викам да проверим дали добре наснима видеото. Айде, Мари. Айде бе, Мари! То са стъмни. Айде бе! Докато се наканиш. Готов ли си? Айде. Започваме. Айде. Правилата са ясни, сумати и въпроси. Кои от царствата обединяват само едноклетъчни организми? Какво е монера? Чакай. И какво е протиста? Растенията би трябвало да са многоклетъчни, както и животните, Значи както и протиста, гъбите. нека ви кажа, аз съм... Не е простата. Аз съм в медицинския и ще там хирург. Протиста, това е нещо от просто. Протиста, просто. Значи, имаме 3 варианта с протиста, значи това трябва да е, защото имаме и вариант, който е без протиста, което е грешния вариант. Аз, значи, не съм учил за матури и си ги вземам. Изчакай сега. Чудесна лойка. Ще ме изслушаш. Значи протиста може да е протиста и животни. Не, Чек, протиста и растения. Едноклетъчни растения, животни и гъби са многоклетъчни. Не може да има една клетка на животно или една клетка на една гъба. Но аз съм добър по биология. Да, монера и протиста. Ти ще го изяиш, нали? Не. Сега. В който изброените таксони организмите имат най-много прилики помежду си. Снимаш видео и ядеш. Да, защото е моя канал. Правя каквото си искам. Я пак почти, че не запомня. Ама как така имат най-много прилики? Вида. Те са различни видове. Класовете те са май подвида. Ма трябва да има най-много прилики. Да, тип. Тип. Да. Що? Тип, защото във вид, примерно ние сме един вид, нали? Хора. Има бели хора, черни хора. Да, най-много прилики. Жълти хора, да. А пък в клас, той не знам, изглежда много широко семейство. Семейство. Ohana means family. Вида. Ма може да не е семейство влечуги. Семейство, да. Той има различни влечуги. Значи, Тип ще е. Вид или тип? Просто тип. Шутма. От вид разбрахме, пълно вид мечка. Има полярна мечка, има кафява мечка. Ма те си причат, защото имат мечка, защото ще са мечка. Просто е тип. Какво е тип? Знаеш ли? Кафява мечка си едно. Ко стана сега? Добре, отбелязваме тип, макар че аз мисля, че може и да е вид. Двете растения, изобразени на схемата, определяме като. Така, номер 1, не би трябвало да са цветни растения, защото виж, това има цвят, той няма цвят. Да, картинката е черно-бяла. Не само защото е черно-бяла картинката. Да, цветчетата, да. Така че имаме още 3 отговора. Кой споро? Не да спорят помежду. Аз залагам на космосни. Що? Кормило ли имат? Ами не, от корен, такова. Така ми звучи. Номер 4. Коя клетъчна структура е означение на схемата с цифра 1? Страхотен въпрос. Чакай сега. Номер 1. Значи, къмшичето е това. Номер 5. Знам. Клетъчната стена е номер 4. Ти го знам. Наследствено вещество или ядро? Не, ядро трябва да е, защото наследственото вещество е преди ядрото. Тъй, че е в средата, виж. Едно е в средата. Май трябва да е ядро. Наследствено вещество, казвам. Наследствено вещество? Не мисля, че трябва да е ядро. Добре, ядро значи. Може и да не е ядро. Кажи какво да пишем? Ядро. Ядро. Едноклетъчният организъм, изобразен на схемата, принадлежи към. Значи, първо трябва да решим дали е връстничесто или кореноножко.
Аз не виждам корени. То никой не е казал, че корено нещо си има корени. Тогава що писахме корено нещо си Те за ми растенията? звучи, бе. Добре, тук как ти звучи? Той не е протиста. Що? Какво е протиста? Ама виж, чак. Той ми изглежда като не е едноклетъчно, ами многоклетъчно. Да, те Ако са многоклетъчни, какво правим? Защото ние писахме, че протиста и имунета са едноклетъчни. Значи са едноклетъчни. Да, това е едноклетъчно. Едноклетъчен организъм, ето. Първо не е вярно. Той го знам. Добре. Ма той какво е? Давай тото. Човек не мога повярвам, че седми клас учат такива работи. Какво се случва? Кое е тото? Айде ти си добър на тото, аз не минавам никога на тото. Г. Царство, протиста и пресничести. Добре, каква е клетката изобразена на схемата? Изключително труден въпрос, бате. Виж сега, колоропласти, вакуола, тя са ми много познати. Не знам, аз мисля, че е растителна. Не знам що. Тото. Растител. Кои от растителните тъкани са изградени от мъртви клетки? Нека поразсъждаваме малко заедно. Епидермис и камбии. Той като камба ме звучи. Корка. Би трябвало да е мъртва тъкан. Защото нали има коркови тапи. И не са живи. Чудесна лойка. Това е изрязано, дами и господа. Няма кой да го види. Коркови тапи. Те са мъртви, значи това е мъртво. Ей! Човек, мисля, мъртви клетки. Айде ти кажи като си по-добър. Аз в тия случаи давам тото. Не, чакай малко, в дървото може да има живи организми. Давай. Колкото мислиш над въпрос, който не знаеш, толкова по-грешни. Хайде. Коя от означените части на семето Ти ми изглеждаш на бъбрика, ама не е бъб. осигурява хранителни вещества за развитието на новото растение? Като е бобче, бе! Виж сега, няма как външната част да осигурява хранителни вещества за развитието на новото. Едно просто. Трябва да е едно, аз не мисля. Коя част на света се извършва оплождането? Тук трябва да си добър. Аз ти го знам, ме. Така. Даже няма да мисля, знам, че ти ще го целиш. Плодник. Там ли? Да. Може и там се съдържа плодове. Чай малко. Коя част на света се извършва оплождането? Ма където го поема или където... Това е може би най-трудният въпрос в нашото шоу до сега. Ами нали има едни неща, да ти плачат там от други цветя? Тичинка, Никола за биологията. плодник. И плодник трябва да е. Плодник. Двусемеделно растение, поставено в херметически затворен стъклен съд. What the fuck, човек, това го учат 7-ми клас. Как по дяволите го учат 7-ми клас? Не се оплаквай, защото хората виждат колко не знаеш. Айде. Ти па да не ми да знаеш. Херметически затворен съд. Какво е Той е това? просто херметически затворен. Херметизирано е. Какво е херметизация? Затворено е. Поздравявам сценаристите за първи път. Много... също знам, Затворено е много здраво. Няма ко да стани. Ма герметически какво е? Няма ко да стани. Давай. То не е това. Айде. След известно време вътрешните части на съда се покрият с финни капчици вода, отделени от растението. Чай. Аз забрах за въпрос. Прочети го пак. Няма да е дишане. Не е фотосинтеза. Транспирация. Може и да е филтрация. Не е филтрация. Филтрацията филтрира. Транспирация. То в момента също е филтрирало. Транспирация. Филтрирало е въздуха в такова. Как? Ти ключи ли? Транспирация. Кое заболяване се причинява от бактерии? Ти го знам. Туберкулоза. Малария, спин, краста, туберкулоза. Добре. Един въпрос. Два. Първият също е верен. На схемата е представен морски обитател, хранещ се с древни водни организми. Той е буба. Тя е буба. Да, ние сме, викаме си буба. Слушай сега, храниш се с древни водни организми. Към кой от изброените типове от животинското царство принадлежи този организъм? Но е меко тело, не е мешисти, не са плоски черви, членостоногие. Членостоного е. Членостоного. Много неща има. Tu има много пипала, там неща, крака. И малки такива. То е. На схемата са представени 4... колко въпроса има тук, човек? След малко свършат. На коя от рисунките е изобразен първия стадий на размножаването? Той мяза на... Би трябвало да е на А. Това би трябвало да е първия. Не. На той мяза. Да е размножаването. Не знаеш на кой мяза. Може да го видите ето тук. Или... Ето тук. Сега няма да ме излагаш, нали? Ще го сложиш на друго място. Тук ще го сложиш. Ще видим. На лицето ми го сложи.
почти ни прилича. Има такава форма. Да, изобщо ни Нямаш прилича. пипала, със сигурност. Изобщо ни прилича. Ай, давай. Добре, къде е представен първия стадий на размножаването? Това е много просто. Г. На рисунката са представени последователните етапи от развитието на домашна муха. Кой от изброените организми има подобен цикъл на развитие? Лист, мида, Значи планария, яйца, ларва... Пеперуда, бе. Пеперудата. Тя има подобен. 3 верни. Кой от организмите от хранителната верига се храни самостойно? Самостойно жабата, бе. Самостойно. Чакай, аз го увърках. Тя жабата на фотосинтеза си такова, нали? Ни ядем мухи, ами... Фотосинтези, да. Слънце. Фотоните, Готови ли сме с тест? Да. Вашата оценка е 4,9,3,3,3,3,3,3,3. Виж, имаме 5. Имаме 5 на този тест. Значи не е толкова трудно. Да. Няма да не се оплаквате 7 клас. Да, ама те не знаят той, което ние знаем. Ние нищо не знаем. Да, ама от опита, годините, учителите са ти, знаеш по набивали са ти. виждаш, за 5 знам. Знаем общо за 5. Прави, ма. Ние знаем общо за 5, реално За знаем за седми клас. 2,5. Това не е вярно. Точното е. Виж, на първото не е вярно. И първото, тя ще ви го принтира тук. На второто сме сбъркали, това е вид, а не тип. Кормусни растения, тук си прав човек. Корени, батко, космос, корен. Виж, тук също си бил прав. Наследствено вещество е. Не е ядро. Виж, аз казах ядро накрая. Виж, тук е царство протистват и пресничести. Знаеш си, че не са корени? Тук не знам. Знаеш си, че не са корени? Тук не знаех какво да кажа. Тук няма корен. Той е растителна. Ето, права съм. Тук аз съм права. И аз си го помислих, ние всъщност тъкмо щях да кажа, че няма начин да е растение. И ти каза, той е растително и аз. Може и да има начин. Виж, тук пак съм била права. Дървесина и корка. Дет ми викаш, че корка бил умрял. Ти каза, че е умрял. Аз... Защото корковата тапа била умряла и зато и корка е мъртъв. Виж, тук е било 4. То е нормално, бе, човек, то е логично. Кое? На това, откъде се храни растението. Много ясно, че то тук вътре ще се разви, а тук ще се храни. Плодник, тук също си бил прав. Тук направо аз за оплождането тия неща много ги разбирам, тъй че обръщай се към него. Така е. Виж, тук също си бил прав. Транспирация. Пак аз съм била права за туберкулоза. Няма да имаме 5, ако сме отделни. Тук виж членостоноги. Да, защото има много неща там. Има 100 нога, 100 много неща има. Ти ще кажеш, ти ще му направиш пип. Искам да го пипниш, защото майка ми понякога гледа тия неща. Пип! Тук също сме били прави, тото и беше ясно. Тук също аз съм била права за пеперудата. А тук за глухарче. Си прав. Има и пица. Да, има и пица на доктор Йоткер. Ко? Покажи. Пица на доктор Йоткер. Айде бе, на. Искаш? Айде. И дами и господа, аз сега ще завърша моето клипче. Моето клипче. Уекнете клипчето. Коментирайте отдолу. Камбанката. Notification Squad и... Котката!